Когато бях малка, с най-добрата ми приятелка отгледахме сигурно 5 поколения котенца. Но от последните се наложи аз да го крия в килера. С моята приятелка вече почти се бяхме отказали да си гледаме котенца, защото все нещо им се случваше, или по-точно някой им се случваше. Обаче един ден си обикаляме квартала и чуваме от някъде мялкане на някакво супер малко котенце. И вече започваме да търсим откъде се чува. Гледаме тук, гледаме там, няма котенце. В един момент осъзнаваме, че това се чува от една маза. И виждаме как там на решетките, на самото прозорче на мазата, което е ниско долу, котенцето се е заклещило. Включваме спасителния мод и започваме да се мъчим да го изкараме оттам. Решетките бяха едни супер тесни и то буквално си беше заклещило главата. И айде котенце така, айде котенце отнака, не можеше да излезе. Как и не се мъчихме, сигурно половин час и направо ни идваше да се разревем безсилие. Точно в този момент